Спасе, честита победа. Вече първият гол отбеляза за Арда. Разкажи, каква беше атмосферата на двубой? Какво си мислеше преди да биеш прекъс свободен удар? Атмосферата беше добра. Радвам се първо, че успяхме така, нали, да победим. Това е най-важното. Много важни три точки. Може би имах малко късмет. Така след тренировка оставам бия фалове, но и късмета беше на моя страна. Радвам се, че успях да отбележа, че помогнах на отбора да вземе трите точки. След попадението дойдохте всичките тук пред скамейката. Какво искаш? Нещо искаш да покажеш? Не, просто ние сме един колектив. Футбол е колективен спорт и трябва всички да виждат, че ние сме едно цяло. И като сме едно цяло, ще вървим нагоре. Ако да не сме колектив, мисля, че няма да се получат нещата. Доста бе така. Тежък и интересен на матча с Славия. Няколко пъти повеждахте Дуспи, спасение от Караджов, карани от Арда. Да, наистина, много тежък матч. Сами виждате, че те и миналия кръг играха така с Лудогорец, най-добрия отбор в България в момента. 0-0 в Разград. Знаехме, че като дойдеме тук ще е тежък матча, но радващо е за нас, че успяхме да победим и да вземем трите точки. Бе избран и за играч на матч, макар че не вярваше в съблекалнията, каза, че трябва да е друг. Да, наистина. За мен играч на матча отново е Иван Караджов, защото все пак ни остави в играта, спаси много важна дуспа, предостат 2-1. Ако бяха успели да вкарат, не се знаеше как ще се развие матча, но аз мисля, че наистина и го казвам така от сърце, че Иван я заслужава повече. Ще му подариш тогава. Разбира се. Вече близо месеци в Арда успяли да свикнеш в обстановката. Как си чисто ти физически? Да, аз първо искам да изкажа благодарност, нали, към целият отбор, към всички от отбора, защото ме приеха доста добре. И се чувствам много добре в Кърджали, града, хората така ми помагат, нали, да се чувствам перфектно и да влизам колкото се може по-бързо в ритъм с останалите. Аз в момента изоставам така от тях, защото 2 месеца, нали, не бях играл, тренирах сам, което не е така като както да тренираш с отбор, но се надяваме така сега има пауза да влезна в час. Мисля, че ще отползва за мен. Предполагам, не съжаляваш, че си избрал Арда да продължиш твоята кариера. Разбира се. Щастлив съм в Арда и надявам се да имаме бъдещи много успехи. Какво знаеш за проекта? Феновете като те спират по улиците, какво те питат? Ами, радват ми се. Смисъл, така приятно съм изненаден от проекта, който като цяло от града, от база, от терени, като за тренировъчно, така и като колектив, като тръгнем от най-малкото от домакина на отбора до физиотерапевти, треньори, абсолютно всичко е на много високо ниво. Това е радващо. Надяваш ли се с тази игра така да грабнеш отново окото на Красимир Балъков да те забележи, тъй като има футболисти, които могат да бъдат викнати в националния отбор? Аз давам всичко от себе си, всеки един матч, всяка една тренировка, пък треньорът е този, който решава дали аз ще съм в националния отбор или не.